ли са оттам? Не, те е добре да даде напред повече газ. Напред с повече газ, бе. Без блокаж. Блокажа да го спреш, защото ще му направи дала. Той колкото помага, толкова си не. Газ! Както и за си. Назад трябва да е. Малък, дръпни се да на такова. Първа! Втора да. Първа. Няма бъде така. Втора. Аз на втора не мога да кажа. Първа! Няма да слушаш. Киро не разбира. Чай да кажем, хубаво да се чуе. Браво! Супер! Лошо. Не виждам бера. Усмивка?